Добър ден, уважаеми зрители, вие сте с новините 12, аз съм Стомир Ценов. Товарен влак с мигранти беше спрял на влизане в централна гара София. В композицията са открити чужденци, които са се качили на покрива на един от вагоните. За да бъдат задържани мигрантите, движението беше спряно, съобщиха от БДЖ. Чужденците са се придвижили с товарен влак по направление Турция-Австрия. Нелегалните мигранти от Централна гара са били натоварени на полицейски микробуси, с които са били откарани към второ и трето РПУ. Властите изясняват самоличността на мигрантите, които вчера бяха открити в товарен влак на Централна гара в София. Полицаите се опитват да установят къде и как мигрантите са се качили във влаковата композиция. Изяснява се дали те са влезли във влака на територията на страната ни или са преминали с него границата ни с Турция. Част от мигрантите са били открити във вагон с късан брезент. В хода на акцията полицаите открили и друга част от мигрантите на покрива на влака, което наложи контактната мрежа на БДЖ да бъде спряна за около час и 30 минути. Ръководителят на СДВР Ивайло Иванов обясни, че полицаите са били насочени към гарата след подаден сигнал за съмнителни лица на територията на гарата. Откритите хора са в добро здравословно състояние. Към момента органите на реда проверяват дали чужденците нелегално са преминали границата с влака или вече имат някакъв статут в страната. Проверка се извършва и на влака. На перона има и камери, записите от които към момента се разглеждат. Военно-апелативна прокуратура потвърди постановлението за отказа да се образува досъдебно производство по доклад от вътрешен одит на Военно-медицинска академия. Решението да не се разследват сделки в болницата, заради които оставка подаде здравният министър професор Николай Петров, е от 7 юни тази година на Военно-окръжната прокуратура. Причината е липса на достатъчно данни за извършено престъпление от длъжностни лица в Военно-медицинска академия. Одитният доклад на Министерството на отбраната е за оценка на законосъобразността и ефективността на извършваните дейности по управление и контрол на бюджетните и други средства за периода от 1 януари 2014 до 31 януари 2017 година на Военно-медицинска академия. При извършения служебен контрол на проверяваното постановление е установено, че първоначалната проверка е непълна, а наблюдаващия прокурор не е осъществил необходимия контрол над работата на военния следовател, съобщиха от държавното обвинение. Поради това прокурор от Военно-апелативна прокуратура е извършил допълнителна лична проверка, в хода на които са изискани относимите документи и заснети обяснения от различни длъжностни лица. Анализът от всички събрани материали е довел до извода, че няма данни за извършено престъпление от общ характер от длъжностни лица от ВМА. Постановлението е изпратено на Министерството на отбраната и на ръководството на Военно-медицинска академия. От посолството на Русия в София излязоха с позиция, в която изразяват сериозното си безпокойство във връзка с поредния акт на оскверняване на паметник на съвместната история на Русия и България. Монумента на съветския воен-освободител в Пловдив, известен като Альоша. Съобщението беше публикувано на Facebook страницата на посолството. От посолството заявяват, че особено съжаление предизвиква това, че провокационните действия на неустановени лица, имащи за цел да създадат изкуствено негативен фон в отношенията между двете страни, са извършени в навечерието на празненствата за 60-годишният юбилей на посочения величествен монумент, който се явява един от главните символи на многовековната руско-българска дружба. От посолството на Русия допълват, че заедно с това отбелязват незабавната реакция на пловдивската общественост, която се е вдигнала в защита на мемориала, а също така и съответният коментар на Министерството на външните работи на България, което осъди подобни действия, имащи явно изразен антисемитски и неонацистски характер. От посолството се надяват, че компетентните български органи ще предприемат конкретни стъпки, насочени към внимателно и всестранно разследване на случилото се, ще привлекат към отговорност виновните и няма да допускат занапред такива възмутителни престъпления. В края на съобщението си от посолството допълват, че изхождат от това, че светлата памет на съветските войници, на българските войни антифашисти, на участниците в движението на съпротивлението, извоювали мир и свобода за Европа, е свещена и не трябва да се явява обект на съмнителни политически акции.
Броят на жертвите от земетресението в иранската провинция Керманшах покрай границата с Ирак достигна 328 души. Ранените до момента са над 2500. Това съобщава иранската студентска информационна агенция ИНСНА, цитирана от Reuters и БТА. Най-тежко пострадали са иранските провинции Керманшах и Илам в западната част на Иран. Поне 70 000 души в Иран са останали без покрив. Не са причинени щети на стратегически обекти, като петролно-газови съоръжения, летищата работят в нормален режим. В пострадалите райони са организирани полеви болници, раздават се храна, топли дрехи и гориво, съобщава ТАСС. След последния трус с магнитуд 7,2 според Европейско средиземноморския сейзмологичен център е имало 12 вторични труса с магнитуд 3,6 до 4,7. Огнището е било на 32 км северно от град Сеарпол в Захаб и на 100 км югоизточно от иракския град Сулеймания. Дълбочината е била 10 км. Генералният секретар на ООН Антонио Гутиериш предложи помощ на Иран и Ирак за ликвидиране на последиците от земетресението. За сега Багдад не е съобщил дали има пострадали разрушения на иракска територия. Часове по-късно бе съобщено за земетресение с магнитуд 6,8, което бе регистрирано с нощи край бърговете на Коста Рика, недалеч от столицата Сан Хосе, съобщи Геофизичния институт на Съединените щати. Той е с епицентър на 71 км югозападно от Сан Хосе на дълбочина 10 км. За сега няма повече подробности. Съединените щати са виновни, че Тръмп и Путин не успяха да се срещнат във Виетнам. Това заявява говорителят на Кремъл Дмитрий Песков. Липсата на гъвкавост от страна на Съединените щати беше причината да не се състои двустранната среща между руския президент Владимир Путин и американският му колега Доналд Тръмп, която можеше да се организира във Виетнам, бе категоричен Песков. Тръмп и Путин се срещнаха за кратко в кулоарите на срещата на върха на Азиатско-Тихоокеанското икономическо сътрудничество във Виетнам и приеха обща декларация за Сирия, но не водиха съществени двустранни преговори. Песков подчерта, че Съединените американски щати са предложили само едно възможно време и място за срещата на президентите, след което не са направили други предложения. Президентът Тръмп заяви, че вярва както на американските разузнавателни агенции, които твърдят, че Москва се е намесвала в президентските избори през 2016 година, така и на искреността на руския си колега Владимир Путин, който заяви, че неговата страна не е правила нищо подобно. Вярвам, че той смята, че той и Русия не са се намесвали в изборите, заяви Тръмп в Ханой на пресконференцията с виетнамския президент Чан Дай Куанг. Аз съм на страната на нашите агенции, добави американският президент. Тъй като те в момента са водени от отлични хора, вярва много на нашите разузнавателни агенции, подчерта още той. Всеки път, когато ме види, Путин казва, не съм правил това. И аз вярвам, наистина вярвам, че когато ми казва това, го мисли, обясни Тръмп. Според него няма смисъл да се обсъжда подробно този въпрос, когато Русия може да помогне на Съединените американски щати за Северна Корея, Сирия и по други проблеми. Вчера Тръмп порица бивши ръководители на американските разузнавателни служби, като заяви, че има много причини за подозрения към техните разкрития. Главният преговарящ на Европейския съюз по въпросите за Брекзит, Мишел Барние, заяви, че Европейският съюз изготвя планове за непредвидени случаи на евентуален провал на преговорите за излизането на Великобритания от Съюза. Това съобщава британският Guardian. Миналата седмица Барние даде на Обединеното кралство краен срок от 2 седмици, за да даде по-голяма яснота относно финансовото споразумение, което е готово да предложи като част от сделката за напускане на Великобритания. Той заяви пред френският вестник журнал Дьо Диманш, че неуспех при преговорите не е предпочитан от него вариант. Всеки трябва да се подготви за това, както държавите, така и предприятията. Самите ние се подготвяме технически, изтъкна главният преговарящ на Европейския съюз по Брекзит. Барние обясни, че ако няма споразумение на 29 март 2019 година, Обединеното кралство ще се върне в режим на общото право на Световната търговска организация с отношения подобни на тези, които се поддържат с Китай. На фона на продължаващите близо месец преговори за коалиция, рейтингът на германския консервативен блок Християн-демократически съюз е спаднало до най-ниското равнище за последните 6 години. Това сочат резултатите от седмичното социологическо проучване на агенция Emnit по поръчка на вестник Bild am Sonntag.
В сравнение с миналата седмица, рейтингът на блока се е понижил с 1 процентен пункт до 30%. Най-ниската стойност от края на 2011 година отбелязва БНР. Подкрепата за преминалата в опозиция германска социал-демократическа партия е 22%, което е увеличение с 1 пункт. Изследването също сочи, че ако изборите бяха днес, трето място щеше да заеме Алтернатива за Германия. Готови да я подкрепят са 13% от участниците в допитването. Това бяха по-важните новини към този час. Вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Алфа. Точно в 18 часа започва Държавата днес. 18.30 предаването на Жълтите павета с водещ Ивелин Николов. От мен и целият екип. Лек ден!